Как човек взема решение да рискува живота си за кауза? Каква е обстановката в Донбас? Предстои разказът на един българин, отишъл да воюва срещу киевската хунта в редиците на армията на Донецката народна република. Какво би направил той, ако в България избухне война? Отговорите от боеца на спецназ Тайфун от армията на ДНР. Първо ще помоля да ми кажете няколко думи за вас. Разбрах, че сте се занимавал дълго време с бойни изкуства. Да, 30 години. Какви по-точно? Малко повече информация за това. Самбо, карате, кьокушинкай, бокс, кикбокс, тайбокс и свободен бой. Свободен бой. Къде сте сега и в каква част служите? Можете ли да разкажете малко повече? Сега служа в разузнавателна рота спецназ Тайфун на Донецка народна република. Колко души сте в групата и от какви националности? Националности единствения българин съм аз. Иначе има от Русия, от района, от Донецка република има, от Украина има хора, Осетия има. Какви бяха вашите лични причини да се присъедините към армията на ДНР? Имаше ли някакъв конкретен повод, който да прелее чашата и да ви помогне да вземете такова решение, или беше плод на по-дълго обмисляне? Плод беше, че американците взеха прекалено много да се намесят на вътрешните неща на братски наши републики. И този Майдан, дето го устроиха с много жертви от двете страни, преля чашата и хората тук решиха, че трябва да са свободни и искаха да са с Русия. И затова започнаха тези събития. Донецка народна република, Луганска народна република, хората си извоюваха на свободата и сега чакаме по-нататъчни действия. Има постоянна провокация от страна на украинската армия. Батальоните специално Азов, Днепър, Айдар. Там са ги събрали повече дневници от цял свят, такива бивши терористи, арабски терористи има, американски дневници от частната им армия. А тук хората са большинството от Донецка република. Има и доброволци от бившия Съветски съюз, от Осетия, от Чечения и още други републики. Казахстан, Белорусия. Как човек решава да рискува живота си за дадена кауза? Каузата Русия. Благодарение на Русия ние се освободихме от турско робство. После благодарение на Съветски съюз освободи цяла Европа от фашистско робство. И мисля, че трябва да сме благодарни повече на тия хора, които толкова са направили за нас и продължават тук да ни уважават като братя. Как семейството? Като партньорите, така наречени в кавички от Западна Европа и Америка, просто крадат от България всичко, което може да се украде, благодарение на техните поставени лица, правителство и така нататък, сателити. И ние вече не можем да търпим това и някои хора вече се насочихме да помагаме тук и после България и така нататък. Как семейството ви и приятелите ви възприеха вашето решение да воювате на страната на Донбас? И приятелите ни всичките одобряват, всичките са за Русия. Всичките са за Русия, всички уважаваме, обичаме Русия, те са наши братя. Семейството ни също одобри. Просто няма човек, който да не е одобрил това мое решение. Как отидохте в ДНР и съответно как попаднахте в спецназ Тайфун? Какви бяха изискванията към вас? Просто взето намерих връзки с бивши десантчици, руски, които ги познават там в Европа, където живеех. Свързах се, телефонни номера, обадих се, дойдох и ме приеха много радушно. И всичките сме тук като едно братство. Няма никакви такива между нас скандали, конфликти или нещо.
някой на някой да завижда. Всичките живеем като едно семейство. Командирите и войниците тук сме едно. А вие всъщност сте командир на тази група. От колко човека е тя и какво е вашето ежедневие, ако може да ни разкажете какво се случва по време на премирието? Около 10 човека. Значи, когато нямаме бойни действия, така да се каже, тренираме по 2 пъти на ден. Обучаваме се, стреляме, разни такива технологии, военна тактика и така. Обикновено често ни провокират от украинска страна, нарушават примирието, да не кажа всеки ден през ден. Имало низ по цели седмици бомбардировки близко до нас. Нарушават, примерно, разберат се командванията за буферна зона, че никой няма да влиза, примерно, в този район. След няколко дена те са забравили, вече са признали, почват да мародерстват местните жители. Убийства, кражби, изнасилвания. И тях е като добър ден. Как противодействате на тези групи, които правят тия провокации? Отпускаме ги. Но обикновено, как да ти кажа, бързо бягат като ме душат идваме. И те не са войници, те са далече войници. Като надушат, че няма подразделение в наши дадени райони, веднага са навлизат. После като дойдем и веднага бягат. Така че и Бен Джонсън да им завиди. Тези дни излезе доклад на ОССЕ, който твърди, че армията на ДНР не е изтеглила тежкото въоръжение на изискуемата според минските договорености, на изискуемото разстояние. Как гледате на дейността на ОССЕ в Донбас? Имаше обвинение, че помагат на киевската хунта. Това така ли е? И съответно каква е обстановката в момента на линията на разграничение? Помагат. Всичко, целият западен свят и всичките там, почти всички медии са купени от тяхните правителства. И казват, каквото им се каже. Такива, примерно, медии като вашата, които реално казват нещата, са единици. И те си имат и достатъчно шпиони, които им помагат. Тези организации западни, които присъстват тук, уж да гледат да немат конфликти, те са на страната на украинците, укропите. И какво да кажа повече по въпроса, то е ясно, те са на тяхна страна. Докато от Русия постоянно хората, добре, че в Русия повечето хората помагат, изпращат помощи и така, ние не сме наемници, ние сме доброволци. Очаквате ли настъпление от украинска страна? Очаква се, тъй като те постоянно провокации правят. Очаква се, наблюдаваме изтрупване на военна техника, танкове, самоходни артилерийски установки, предислоциране на техните батальони Айдар, Непар и Азов, които са по-своево наказателни. Там са събрани хора все от правия сектор и просто там правят такива зверства с местното население, че... Разкажете ми за някое ваше преживяване по време на престоя си в ДНР. В предварителния ни разговор споменахте, че сте попаднали на засада от страна на хунтата на ваша територия. По време на премирието ли се случи това и как точно се развиха събитията? По време на премирието постоянно се случват такива работи и не само нашата група пада засада, и поне 4-5 групи наши са попадали на засада на наша територия. Но всичките опити от тяхна страна за засада приключиха трагично за тях. И да, главно там и полски наемници са тези диверсионни групи. Даже сме ги наблюдавали отдалече с бинокли, как влизат в погранични села, които са нали буферна зона и почват на мародерстват хората. Всичко виждат. Но понеже ние спазваме примирието, колкото да неприятно на другарите от Западна Европа и Америка, затова после решаваме всичко на масата, там на преговори да решават.
А имате ли повече данни за американски, чеченски и други наемници, които воюват на страната на хунтата и бихте ли ни разказали малко повече за тях? Чеченците, ето този Шах Масуда батальона. Там са наемници от Чечня, бивши боевики от руско-чеченската война, които са изгонени от своята държава и те търсят място тук в Украйна. Техният лидер Порошенко на Украйна беше ги излъгал всичките наемници, че получат украински паспорт и съответно там в Евросъюза може ще да ги приемат. И сега между тях има такива скандали, що фактически той ги е излъгал, а едни и други се лъжат там. Там се обещават, лъжат и така нататък. А чеченците там, тяхна страна, правят много големи такива поражения. Сред мирното население главно. Грузинци също има. На страната на хунтата. Американски наемници има от частната армия и други. Под формата на частна армия, тяхна армия. Имаше информация, че от България се доставя оръжие за украинската хунта. Вие разполагате ли с такива данни, тъй като все пак сте в разузнаване? Чува се и такива работи, защото все пак не трябва да забравяме, че България в момента е зависима от американците и европейските институции западни. И се чуват и такива данни под формата на през фирма и снабдяват редовно американци, даже те ги снабдяват също с оръжие. Униформите мисля, че им смениха, нови натовски, оръжие ново, всичко по тях е стандарт НАТО. А откъде идва това, не е трудно всеки да се сети. Докато ние, даже аз съм си купвал лично униформата на пазара. Повечето от нас са си купили лично униформата. Да, оръжие не сме купвали, да оръжие дадоха командирите, но повечето комплекти такива униформи ние сме си купвали доброволно. И тук не сме и на заплата, така да се каже, на някакви помощи. Но ние не сме дошли тук за пари, ние сме дошли за идеала. Как гледат във вашето подразделение на това, че сте от България? Страшно уважение. Те имат тук за братски народ. Все още нищо, че сме в НАТО и Европейски съюз. Все пак това не е решение на българския народ да влезе в НАТО и Европейски съюз, това е решение на върхушката отгоре. На фона на антируските изказвания на някои наши политици, наясно ли са хората в Донбас? Какво е отношението към тях и на руснаците също? Какво е истинското отношение на българите към тях? Те знаят какво е истинското отношение на българите, а и аз съм им говорил на всичките, те знаят. Ние сме тук като едно семейство. България тук се счита за братска република и винаги се е считала. И те много добре знаят, че всичко идва от правителството, не от народа. А вие следите обстановката в България. Как бихте определили поведението на нашите политици и въобще цялостната ситуация? Какви политици са нашите политици? Кой от мутринска организация, кой протеже на мутри, кой няма висше образование, кой няма основно с дипломи, купени парламенти има хора. Това цяла България го знае. Но така са се обградили техния кръг, че друг вариант няма с демонстрации почти. Те не разбират, явно малко по-твърдо трябва да се стяга. Ще се върнете ли в България и страхувате ли се от преследване тук заради участието ви в армията на ДНР? Не се страхувам преследване. Все пак 80% от хората обичат Русия и одобряват моето. От това дали някои хора от правителството одобряват или не, това си е за тяхна сметка. Защото те са така, днеска се кланят на американците, утре ще се кланят и на Русия, от други ден са... И те, за тях е важно кой дава пари, да им пълни джобовете, на него да се кланят. При тях няма братка чувства, приятелство, там има интереси.
Когато наблюдавате обстановката тук, смятате ли, че има опасност американските служби да разпалят война на българска територия? Това вече се чува по цял свят и тук го знаем от разузнаването, че в момента тия бежанци под формата на бежанци, да не кажа дума, минимум 50% от мъжкия състав са терористи. И това го знаят и нашите служби, обаче те са също с вързани ръце благодарение на някакви хора отгоре, които им нареждат. Всичко това се знае. Даже от вашата телевизия бяха излъчени кадри и снимки на разни бивши терористи. Там бивши терористи няма. Но никой от правителството не взе отношение, няма и да вземе. При разпалване на война тук, при развитие на такава по този начин на ситуацията, вие как ще постъпите? Бихте ли се върнали тук и какви биха били вашите действия? Задължително ще се върна, даже няма да се върна сам. Смятате ли? Трябва да се борим за България, все пак България е нашата родина. Смятате ли, че антибългарската политика на управляващите ни е възможно да доведе до някаква по-силна българска съпротива и кога? Дали българите ще чакат, както се казва, да опре ножа в кокала? И въобще виждате ли възможност за съпротива? Народът е достатъчно мачкан и ще дойде момент, кога ще му кипне и ще се дигнат всичките. Но кога ще дойде този момент, вече всичко зависи от водач, организатор и помощ. От каква форма? Му мръзна да плаща висок ток, високи сметки, да получава нищожни пари. Какво послание бихте отправили към българите от Донбас? И от вас лично? От мен лично, какво да кажа, поддържам борбата на всички българи. Не забравяйте, че Русия ни уважава, ни обичат и ще застанат твърдо зад нас. И стига сте търпяли мачкането от страната на хунтата нашата. Време е вече да се вземем в ръце и да им покажем, че народа като цяло може да бъде единен. Въпреки че те правят всичко възможно да ни разделят като народ и всичко. Даже изпълняват, доколкото знам, американския план за пренаселване на България, заличаване от България от картата и тук да се прехвърли ислямска държава или тяхни сателити, да ни заличат като нация, славянската нация. Когато разберат българите, че наистина така се действа, а не да слушат по телевизор разни платени американски шпиони, като там един Минчев има, политолог се води, не знам какво политизира, но той явно пропагандира американските интереси в България, той и още няколко такива там, Иво Инджиев и разни други имена. Но те се знаят от цяла България, те вече стават за смях. Разни излизат, говорят едно, след една година почват да говорят друго, сменят веднага, завъртат задницата в посока, където е изгодна на момента. Сега изкарват, че Русия неправомерно се е намесила в борбата с ислямска държава и как да правомерно, нали, те спонсорират ислямска държава. И сега вече видяха, че Русия почва да унищожава всичко подред и те нямат интереса. Те, самите американци, ги е страх да воюват с Русия и се опитват да набутат Европейския съюз да воюва с Русия. Но добре, че много хора са трезво мислещи в България и не само в България, но и в с много хора, да знаят за какво става въпрос. И не се стигат за сега до такива сериозни конфликти. Искам да предам много поздрави на една жена и едно дете, които много ги обичам и мисля за тях, благодаря на тяхната подкрепа. Съм още жив и се борим и ще дойде ден, кога ще се върна при тях. На всички приятели да знаят, че ги уважавам много. Привет на всички и на целия български народ, трезво мислиш български народ. Подчертавам. Време е да се сетят, че стига сме спали.